Аз имам повече от 20 години политически опит. Бил съм 3 мандата народен представител. София област и от Габрово. Отговорността, която днес имам, е по-голяма от всякога. Всяка политическа партийна задача съм приемал много при сърце. По проста причина, че съм възпитан да бъда войник на партията. Но тая, да водиш листа в родния си край, може би най-сложната. Най-сложна, защото тук всички те познават. Тук му познават от дете. Голяма част от тези жени, дето ги виждаш отвънка, са ме разхождали като бебе, после са помагали на майка ми, на баба ми, която ме отглеждаше. И да ги представляваш тях е наистина голяма отговорност. Защото веднъж всяка твоя дума, всяко твое политическо обещание или каквото и да е, няма да те пропуснат. Като се прибереш тук, че трябва да отговаря, защо не си го направил или защо си постъпил по един или по друг начин. Избрах си тая най-сложната политическа задача като за последно. А започнах от тук, за да разберете, че имам връзка с района. Тук съм живял, тук съм израснал, тук са майка ми, баща ми от този край. Тук са погребани и двамата. И каквото и да правя, аз трябва под някаква форма да се върна тук. Сигурно тук ще се връщат и децата ми, сигурно и техните деца. И затова за мен е времето, което ще посвета, ще бъде най-пълноценното политическо време, което съм имал до сега. И се надявам да изпълня очакванията на хората, които ме познават до болка. Купуването и продаването на гласове е престъпление.